Територията на страната е разделена на 28 административни области. Всяка от тях представлява избирателен район, чието население праща свои депутати в парламента. Изключение правят само София и Пловдив поради високата гъстота и численост на жителите там. Общините в София са групирани вместо в един в 3 избирателни района, а населението на самия град Пловдив е отделено от областта в свой избирателен район. За да определим броя народни представители за всеки район, е необходимо да знаем 3 основни числа. Колко са народните представители за цялата страна, колко е населението на страната и колко жители има във всеки избирателен район. За да се осигури политически плурализъм на избирателите, в закона е установен минимален брой депутати за всеки район, независимо колко рядко е населен той. Този брой е 4 народни представители. Първо ще намерим колко души от населението на страната са представлявани от един народен представител. Това число се получава, като разделим броя на населението на броя на депутатите в парламента. Почти винаги това е не цяло число, както е и в конкретния случай. Сега, във всеки избирателен район, разделяме населението му на тази обща норма и получаваме ново число, което ни дава колко народни представители следва да бъдат избрани там. Оказа се, че има райони, които биха излъчили по-малко от 4 депутати. В съответствие с правилото за минимален брой народни представители, на всеки такъв район се отреждат 4 народни представители. Това обаче променя съотношението на представителност с останалите райони. Нормата на представителност трябва да се пресметне наново. Този път, като изключим населението на районите, в които вече сме отредили по 4 депутати, както и като извадим всички тези депутати от общия брой в парламента. Ето и актуализираната норма на представителност. Сега отново разделяме населението на всеки от избирателните райони на новата норма и получаваме нова стойност за мандатите им. Най-напред на всеки район се дават толкова мандати, колкото е цялата част от числото, получено при делението. Остатъка на всеки записваме отделно. Отредените така цели мандати се сумират. Разликата показва още колко свободни мандати остават. Тях трябва да разпределим един по един, според големината на остатъка за всеки район. Така, подреждаме районите не по азбучен ред, както са в момента, а по големина на остатъците им от предишното деление. Ето така. Сега, започвайки от най-големия остатък, даваме по един мандат на всеки район по намаляващ ред, докато не изчерпим неразпределените мандати. Готово! С това мандатите за всеки избирателен район са окончателно определени.